Ко става, хора? Аз съм Вени за Фокс и знам, че отдавна не съм снимал видеа. Затова реших да снимам, защото имаше някакви поправки. Сега имам нов микрофон, който ми е от слушалките. Опа. И да, днес с братовчет ми ще гледаме смешни видеа. Много съм тъп, брат, защото съм го спрял така. Не знам, просто съм много тъп. И да влизаме в тъпото видео. Дано да ви хареса видеото и пърдите. Да, точно. Айде. Ангел, кажи здравей на феновете! Здравейте, фенове! Поблизо е. Здравейте, фенове! Той много обича да говори отблизо. Така. Така, готови ли сме? Така, 3, 2, 1. Окей, това заболя! Това! О, какво и ти? Няма да гледам повече, брат! Още на второто клипче. Знаете ли какво? Ако видя нещо странно, спирам, брат. Много странно, ако е. Спирам. Сега, да видим. Те са женат, какво правят? Предлагай браквам. Брат, стига, бе! Стига, бе! Та някаква са перка. Брат, какво прето се? То си ми гаща. И си ги простира. На закачалка. Окей, но е ясно, брат. Той излиза Nokia. Яда на гаща. Хора, ядовете много гаща, бе. Nokia. Отдих се. Samsung! Брат, това лоудинг скрина на Samsung едно ли е, бе? Realme, Miumi, iPhone, Windows. Браво, брат, що ми. Такива звуци се чуват в стаята на майка ви, баща ви. Вечерта. Лапайте. Така. Брат, та не е яла хляб от 5 години. Хляб. Брат, то прави нудели. Мале, такова си микрофончето. То прави... Който... Черно е. Брат, какво ти е? Това е играчка в Брото извади AK-7, брат, от Fortnite, брат. от яйцето, брат. Какво е това? Брат, какво биш? Мога ли да върна само да видя какво беше това? Какъв беше това хляб? Само да питам какъв беше това хляб. Това не беше хляб, ме. Това беше нещо друго. Това беше картоф, ме. Не ми хареса формата му. Я чайте само да видим. Нали, Брат, нещо ми изглежда то. На нещо, което... Това ще го сложа на профила във Viber, брат. Кое това ли бе? И в Instagram. Не, картоф. What a segment. Брат, това само на мен ли ми изглежда като... Как? Те са го увеличили! Не! Ай, как продават картоф? Как се е? Здравейте, хора, днес ще правим СМР на майка ви. СМР! Видя. Алекс, кажи на майка ти да не си купува кремчета от Дъглас, брат. Да си купи яйце и да си уструши главата. Брат, аз като ти гледам тази лицето, виж. Да, това е блек негърско. Гледай, брат, гледай, само гледай лицето. Моля те, гледай, брат. Блек нега! Виждаш сега лицето, нали? Много хубаво. Виж след малко лицето, брат. Не сега, а след малко, брат. Брото стана Шрек. Брото стана Шрек. Спри го. Така, да продължаваме. Да продължаваме! Да гледаме. Брат, Шрек яде. Да, разбирам. Оп. Стига, бе, брат! Протаре, гледай, бе! Стига, бе, брат! Аз нямам повече с тебе. Така. Магалина кака. Брат, защо изглежда така тази мангал?
Бре. Кукурела. Completo Zé. What the fuck? Completo. Really? Oh my god. Капибара. Стига бе, брат, заплете ми го това. Стига си удрял, новото ми е бюро е. Окей, брат, какъв е това? Брат, какъв е това Майк Тайсън, дит ми излезе, брат? Брат, какво прето с мангала е? Майк Тайсън плюс Джейк Пол, брат. То се е сляп мангала. Мангала е бил сляп! Мангала е бил слаб! Слаб. Сляп!